Ето, филм е много як, давай. Не, ето получим следваща. Кой ли звъни? Трябва да проверим. Айде. Сега кой ще поканим? Рая. Да, добре, Рая става. Мони също и ние. Сериозно ли? Да. Всяка година. И винаги това най-големия сор. Няма значение. Как си иде? Добре, друг ти да мислиш? Моника? Да. Моника ми е лепа за малко да го върне. Тя си е виновна. Много си гадна. Се опитаме този път да се не повръща. Яна. Да. Поканим задължително Яна. Да. И Виктория. Да. Вики. Мели също. Къде забрави? Да. Май сме готови. Айде сега какво да направим? Ако искаш да украсим? Не. Да не поздравяме. Никой да украсява в нещо време. Ако искаш да се разходим... Това е хубаво. Добре, ама да купим бомбони. Нали утре Хелоуин? Да. Добре, айде. Айде. Мислиш, че тия бомбони ще им харесат? Да. Аз съм не ги стана. Бихме ли нещо да пиеме? Кой е пил сокове в днешно време? Не знам дали знаеш. Може би нещо газирано. Не знам, но... Не знам, какво друго да направим утре. И не! Без рецепти. Не искам да подпалиш пак нещо. Заедно ще подпалиме. Нали знаеш? Добре, но... Не знам какво да време. Дай нещо ти. Имаше едни бисквитки, дето са с такава... с мармалад ли от тиква. Не знам точно как се води. Ще искаш ли да пробваме? Може да. Окей. Имаш ли рецепта? Да. Ще имаме. Айде, правим. Айде. Правим го. Айде. Ало, Вики, покани се на нашето хелоуинско парти. От 8 в нас. Добре, айде. Ало, Рая? Да, за утре. Щех тъкмо да ти звъня. Утре имаме хелоуинско парти. Да. Искаш ли да дойдеш? Окей, супер. Да знаеш в 8 часа в къщата ми. Да, ще... Да. И Джесика ще е там. Да. И ние както всяка година. Добре. Айде. Чао! Да знаеш, че утре си поканена на Хелоуин партито ни в нас. Яна, поканена си на нашото парти. Не, човек. Но не е страх да не са сте. За да е нещо с маските. Но кой ще звъни от Хелоуина утре? Знам, Сигурно е Рая за тези парти. Сигурно тя винаги. Така пита. Разбира се, че ще... Чакай! Пъжка ти издърпаха. Те се знам колко стираме. Искаме да кажем, че партито е утре от 8. Ние може да влезме тук. Какво правиш? Сега ще видиш. Не сте поканени. Кой си бягай? Пуснете ми или ще се жалявате? Спрете, няма да ви отворим! Да! Съдена още нещо остро! Давай, заключи! Давай! Заключихме, няма как вече да можете! Ключи! Ох,
Katanya mau